Практически примерите са трето римско. Правя опит. Отварям на страница 33 в учебника математически анализ. Задача първа, буква Б. Правено ми е уравнението. Страница 33, първа Б. Да се решат уравненията, условието. Хикс на четвърта минус 8 хикс на трета плюс 21 хикс квадрат минус 20 хикс плюс 4 равно на 0. Търся корените на това уравнение. Ами първо казвам така. P върху Q сами хикс и. Аз ги наричам за подозрение. Според теоремата, P е делител на свободния коефициент. Значи за P имам множеството. Плюс минус 4, плюс минус 2, плюс минус 1. Q е делител на старшия коефициент плюс минус 1. Но сме казали, че когато Q е единица, няма смисъл да го разглеждаме, просто трябва да проверим всички делители на P. Следователно, ако е минус 1. Ако е минус 1, пак е същото. Защото ние знаем, че като умножим по минус 1, ще сменим другите коефициенти и ще получим еквивалентно уравнение. Така че дори може да говорим, че ако по модула е единица старшия коефициент, корените ще бъдат кратни на свободни. Възможни корени. И сега ще ги напиша и тук. Възможните корени са плюс минус 1, плюс минус 2, плюс минус 3 и плюс минус 4. Проблемът е, че някой от тях може да бъде повечко кратен. Повечко кратен имам предвид да бъде многократен корен. А откъде дойде плюс минус 3? Плюс минус 3 няма. Просто си го нашапках, защото ми е толкова хъб. Така, как да проверя дали някой от тези 6 числа е 0 на полинома? Виж, кажете как си беше научил предния урок. Правиш си една схема на Хорнер. 1, минус 8, 21, минус 20 и 4. И започваш да проверяваш. Сега ясно е, че най-лесно се проверява с плюс 1. 1 по 1 1, минус 7. Минус 7 плюс 21, 14. 14 минус 20 минус 6, минус 2. Не е. Добре, не ми е корен. Сега тук най-добре е да изтривате или да задраскате. И понеже вие за разлика от мен не може да изтривате, задраскваме. Това означава, че единицата не е корен. Пробвам минус единицата. 1, минус 9, 30, минус 50, 54. Съвсем пък не е. Пробвам двойката. 1, минус 6,
минус 12, 21, 9. Трябва ми калкулатор. 18 минус 20 минус 2. 0. Следователно, хикс1 е 2. Сега тук можете лекичко да се озъбите по някое време, ако забравите да проверите дали случайно двойката не е многократен корен. В момента, в който тук съм получил 0, вече ето този ред ми става актуалния. Това е полинома частно и ще проверявам в него. Това отгоре не го гледам. Отново пробвам 2. Свалям единицата. 2 по 1, 2. Минус 6 е минус 4. Минус 8 плюс 9 е 1. Следователно, хикс2 също е 2. Стана двукратен корен. Сега тук само заради спорта може да продължим с останалите, макар че квадратното равнение хикс квадрат минус 4х плюс 1 равно на 0, нали, дали има рационални корени или не, вече тема на друг разговор. Това е дискриминантата. Хикс квадрат минус 4х. Не е ли точен квадрат? Тя ще да е 4, за да е точен квадрат. То е 1. 4 минус 1, 3. Да, това няма рационални коефициенти. Но, за да проверим по същата схема, нали, вървим така. Проверяваме ли с двойката още веднъж. 1, минус 2, минус 3. Двойката вече не ни харесва. Проверявам с минус двойката. 1, минус 6, 13 и тя не ми харесва. Проверявам с тройката. 1, минус 1, минус 2 и тройката не е корен. А защо с 3, нали? 3 не можеше. Нали с 4? Добре. Изтрих 3, то написах 3. Така старост, не радост. Аз нали ви разказвах за Лорда и за неговите съпружески задължения. Дай Боже, всеки има такава склероза. Не съм ви го разказвал, нали? Да. Не сте, ама ако искате го кажете. Да. Казах, като някой от дядовците ви наближи рождения ден, имам 2-3 хубави вица да са живи и здрави още 10 години. Всеки път ще им измислям поне още 10 години. Нов виц да им разказвате за рождения ден. 4, 1, 0 и 1. Значи четворката също не е решение. И накрая минус четворката. Минус 4 и минус 4 е минус 8. Това става минус 3 плюс 33. Не е корен. Оказва се, че нашето уравнение има два рационални корена. Или по-точно един двукратен корен 2, а другия корен може да намерим, като решим хикс квадрат минус 4х плюс 1 равно на 0. Дискриминанта казахме 4 минус 1, 3. Хикс 3 е равно на 2 минус корен на 3. Хикс 4 е 2 плюс корен на 3. И нашата задача има хикс 1, 2 равно на 2 двукратен, хикс 3 и съответно хикс 4.